Здравейте, Дримари! Днешното видео е много специално. Отдавна искате да видите такова. Всъщност това е второто подобно видео, което снимаме. Първото е снимано преди 2 години. В него Боби ме гримира, тогава все още ми беше само гадже. Днес ми е съпруг и затова видеото ще се казва Млъкни! Днес Боби ми е съпруг. Вчера не беше. Мълчи! Ще говориш по сигнал. Но Боби вече ми е съпруг, затова днешното видео ще се казва Моят съпруг ме гримира. Предния път се получи доста забавно. Мисля, че Боби вече е задобрял. Задобрял се, нали? Минимум. Така че започваме. Днес той ще ме гримира. Поставила съм голям набор от гримове пред него, от които той ще може да избира. Има палитри с фондютени, спирали, червила, моливи, четки, всичко е пред него, така че той сам... Палитри с фондютени има ли? Не имам палитра с худа, исках да кажа, обаче ми изхвърча в главата. Защото аз не съм чувал. Имам палитри. Не, че много ги разбирам. Имам палитри с фондютени, не дай да говори глупости. Така, нека да започваме. Боби ще ме гримира и ще видим какво ще се получи накрая. С какво ще започнеш? Помниш ли нещо от предния път? Не? Аз спомня, че много ме беше омазал. Долу в описанието ще оставя линк към предното видео, в което Боби ме гримира преди 2 години. Маже, не гримира. Буквално. Трябва да започнем с фондютен, предполагам. Ама като говориш, искам да гледаш към камера, защото не се чуваш. Добре, ще започваме с някакъв фондютен. Не знам какъв фондютен, айде ли 50 дни? Поне имаш преднина, повечето тия цветове ми отиват. Повечето, значи все пак има такива, които не ти отиват. И няма да ти издавам повече. Има четки там, които да използваш. Този е мога. Този за теб. И го покажи и кажи какво ще използваш. Не знам. То пише отпред. Тъпи предния път ни четеше пак. Не знам, някакъв... Не е нужда да го показваш. Нека да сме фокусирани ние, не фондютена. Някакъв рефлон. Ето този. Не го знам какъв е. Cover Stay, добре. Кой цвят? 220, това ли? Да, това е цвета. И гледай сега колко съм от... Покажи на хората. Така се слага. Може ли само да внимаш да не ми сапаш вузата, че ми е нова? Ще вземем друго. Тази идва отдалече. Ела съм сега. Да видим как се маже тази работа. Знаете ли каква е целта на фондютена? Предполагам да покрие някакви работи. Да. Покрива ли? Несъвършенства. Я виж как съм мисля, защото съм написвала. Ема то при тебе няма какво да се покрива, ти си съвършена жена. Жалко, че пъпките ми не мислят като теб. Но това е много яко. Кое? Мога да те покривам яко с него. Ама не прекалей, по принцип не трябва да удреш много силно. Що? Защото не това е целта му. Така не е. Но сега не е пътно. Да те бие легално. То това не е легално. Нищо. Никой бой не е легален. Се едно, че ти гримирам. Ама в синьо. Не, покрай очите само. Но не без това там трябва да е някакво. После. Я се върти малко на другата страница. Както викат маганите обърнати на другата страница. Я, завърти. Защото просто ти кажа на да завъртиш, винаги завъртиш на другата страница. Защото не те разбрахме къде искаме да се завърти. Нещо от си жена. Няма нищо общо с това, че съм жена. Освен, че не знаеш посоките. Аз знам кои са посоките. Но не ги познаваш. Познавам ги. Явно не те да стискаш. Само затвори леко. Не е баш това, което си представях, ама става. Хора, показвам ви коректора. Катрис. Камуфлаж. Някакъв си. Първата версия. Сега има течна версия. Не знам. Ще си я купувам, ще я видиш. Я не видим, с който да съм искал това. Искам се средняка. Да работи. Там ли се слага? Където прецениш, че имам нужда. Имаме някакъв успех. Това е минимален. Минимален е средняка на дейта. Колко си мил. Не е с него неудобно. По принцип в тази област се работи с безименния пръст. Аз къде да знам? Ако си работя на моята, сигурно ще си работя с него. Не се смени. Кое му смешното? Не знам тази работа, така ли трябва да изглежда. Кажи повече колко не ти харесва. Повечко, ма става много оранжево според мен. И ти после ще го прелееш с гъбичката. Ще го прелея. Това да не е вода. Не.
Ще го бленднеш. Стигна толкова. Сега става гълъб да може пак. Еми да. Ама не се бърши от нея, не съм ти оставя мокри кърпи. И част преди тебе сега се прелива, така? Да, аз така се преливам на коректора. Ясно, не се замазва. Не. Моите очи така ми изглежда. Искай да ми кръговете по очи, да. Да кажем, че да. Супер дупер. Сега ще използвам една техника. Техника. Трябва ми нещо светло, ама не знам какво. Ще ми подскажеш ли това ли е онова светещо доли? Трябва да пише някъде. Отзад. Пише какво. Да. Това е едното. Това не знам какво. Какво искаш да правиш? И заболяха ме краката, сега ще виж. Много ми стърка в листа. Само внимай тук да не се изцапа. Трябва да го показвам. Да, покажи го. Lollipop Cosmetics би трябвало да е някакъв highlighter. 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 Така, взимаме тази четка. Не знам, що тази, защото тази ми хареса. И къде ще го сложиш този highlighter? Ти не дай сега да питаш толкова много. И как е тупка. Сериозно искам да сидиш. И тук. Но толкова ли трябва да е трудно? Що да е трудно? Ми те да знам. Сигурно съм. Винаги съм си представил, че е по-лесно. Майко ми, гледай какво става. Тази не е изтупка. Аз не виждам нищо да хайлайтва тази работа. Не ми харесва. Друг имаш ли? Да, има и течен. Ще ти подскажа, имам и гел. Гео, чак не ме вълнува, ама нещо по... Чак, аз преди малко видях. Че ли си харесва? Моля те Това не е гела? Това е гела. Не ми харесва гела. Затвори го, да. Нещо друго. Ми трябва. Е това. Да, това е течния хайлайтер. Е този ще ползвам. Втора опит за хайлайтер. Сега двете ми страни ще имам различен хайлайтер, така е? Или ще го сложиш от двете страни? Това не се вижда. Ма този са как се слага? Мажи се само. Мажеш го, да. Това е странната работа, защото съм от жените тия неща, като са толкова трудни. За да сме лъскали. Но то е трудно. Ти си цялата сега брашнена. Такава напудрена. Как точно ще станеш лъскава? От кое съм напудрена? Ми те да знам, от това предния Защото лицо. имаш хайлайтер по челото, не знам как стига до там. Ще му малко като пръскаше. Тук ще мисля. Не как знае къде се слага хайлайтера. Я ми кажи как се може с това, с четка ли? Ми сега може и с пръсти леко да го разнесеш. Може да се такова. Чакай да пробвам. Добре, с гъбичката също може да го разнесеш. Дали с безимения трябва да се може? Безимения по очите. А тук може и с зеленяк. Но не ми харесва. Това само моля да се изтръка някакси, то вече няма нищо по него. Сега искам. Да го използваш пак. Искаме това да ползвам. Покажи кое. Е, тази работа ще използвам. Не знам, това е тъмна, харесва ми и искам да контурирам с нея. Да контурираш ли? Стой сериозно сега. Ето тук трябва да е едното, може косата малко да... Аз максимално съм Не си си, подбирала. Тази тук се меша с цялата работа. Добре, от тук отдолу. Я виж ти. Ще го бъдеме. Взе сме. Не искаме, защото не виждам какво правя. Много смело. Що? Да ви контурираш носа с тази четка. Добре, обеди се на към мен. Може ли да се обърнеш към мен? Посоките, говорихме за тях преди малко. Да, посоката към мен. Еми, да си с лице към мен, като се обърнеш към камерата, не си с лице към мен, очевидно. И стои по-сериозно. Че така си идва от бозаците и не знам къде търка. Ма каква кара. Станах мен, сега ми кажа. Тук не се какво да направя. Пробвай с друга четка е моя съвет. Тази много разпилява, просто вземи някаква по-малка четка, с която можеш да фокусираш цвета. Ама те тия малките четки са за очета. Не всички. Аз тази я харесвам, но тя не ви за очи повече. Може да използваш за всичко. Аз съм на принципа, че Иначе както ти е удобно. най-любимата ми е тази. С тази ще тя е малко Да, по-удобно. Тя е много твърда. Сега ще видиш. Добре, сменяме тактиката. Ще гримираме с тази четка. Да контурират ми след. Направи ми чипо, моля. Чакай малко, че тук си поизпотих. Като художник сега Отзор. искам носа ми да е чип. Чип. Мгм. И как кажа, Чип не да дел. странично. Няма да. Ще без това ми така и ръката. Дай насам.
Как се да, че се точка тук? Ми аз си отдолу, да, така си го... Тук си го търкаш. Да, там си го търкам. Но да факт, че съм си като художник. Не стана, може да се прилива. Без да ми си стрескаш, няма да ти изкарам околото чак толкова. Не съм сигурна. Защо не се прилива хубаво? Защото ти не го преливаш хубаво. Значи трябва повече да дърпа. Що се смееш? И що плюеш? Всичко опира до търкането. Не, верно. Гледай сега на друга техника, ще се познам. Колко техники знаеш? Много. Оп. Чипидел. Чипи ми е носа вече. Чипита. Не съм сигурен. Няма да ми викат чипи да викаш. Затвори очето, защото е опасно. Нали каза, че няма да го правиш днес? Не се знае. Ти много странно действаш. Не всяко решение е предпоследно. Не мога. Баси. Значи не виждам много добре в екранчето, не виждам, че съм като мамут отпред. Може и като мамуна. Не точно като мамут. Така, добре си го контролирам. Ай, стига. Толкова си много. Добре. Та четка е много странна, изтърка всичко стома. Без така да се каже, я добре ми. Не знам какво става. Не ми харесва. Чакай, сега ще ползваме пак моите видео. Аз съм забравил това да го размажа. Какво си сложил там? Хай нещо си. Хайлайтер, нали? Да. И той е присъхнал. Добре. Прямо ти бредичката имаш. А защото аз нямам. Не, така е по-хубаво почертава. Не прииска мен. Много странно появисват тия неща. Не искат и после изведнъж става всичко нормалът. А в началото не искат. Това с малко наслагване работиш, а не... Аз не разбирам кога се наслагва, смисъл, доста трудно. Не виждаш ли? Не, понякога става, понякога... Какво прави с пръст върху брадичката? Може, хай, разтупвам, не, какво беше, блендвам. Она работа. Тая работа не е като една работа. Възгърата, добре, как се казва. Хайлайтер. Няма да обърни се малко да е. Шедьовър. Колко много съм тъмнал да се сепи цветове. Добре, да продължим нататък. Ще ми сложиш ли руш? Чакай малко да опрем веждаците. Оля, ти за тях ли се сети? Не, че как няма. Взимаме моята любима четка. Какъв цвят да им сложим? Това става ли? Това ще стане. Кое? Добре. Ще пуска толкова много. Ами, защото ти много ровиш с четка. Ама не, тя е много твърда. Нали ти обясни? После как го разрови. Ела сега не сам да, ако искаш да имаш вижди като хората. Това е чакрана, не? Направо ме страх, като се обстанат. Ай, бъркахме нещата. Не ми харесва. Имаше моливи завежди, защо първо не ги оформи с моливи завежди? Нека. Ай там, цапахме нещата, след това моли си стриснеш. Ами, ако много внимателно с тия кърпички, ама... Не да триеш много сега. Чакай, той става, ама и така. И така ще минеш. За какво? За какво ще мина? За муна. Муна. Много става странно. А тук пък изобщо не иска да цапа. Трябва ли сега със същото да продължа? Ти как мислиш? Че мога да ви само с друго. Определено не е за мен тази работа. Те предни път веждите не ти бяха силата. Ма много е трудно. Ти виждал ли си моите вежди как изглеждаш като си ги направя? Добре. Виждал ли си ги или не си ги виждал? Поне имаш вежди. Не са хубави, но ги има. Нали, много хора са на този принцип. И са много различни. И са много кафени. Значи вкара ми пудра в носа, искам да ти кажа, за мен се раби много. Страшна работа стана. Сега ми дай и очаците да направя. Давам ти. Виж колко много палитри съм ти дала, използвай някой. Сега чакай да си харесвам четка. Тази е моята четка. Харесвам. Добре. Оле, майко, тук верно са много тия палитри, обаче искам някакви по-нормални цветове. Тия са много... Ето виж тази на морф, виж колко красиви цветове има. Дай да я рекламирам.
някакъв тулуп си харесах. Морфи. С 3 милиона цвята. Мисля, че са само 35. Само. Милите. Така, я да видим сега. Какъв грим си представиш? Не се знае. Много грим да си представям. Така, използваме този цвят. Защо ти четки така ровят? И... Ти много натискаш. Не е верно. Има котешки косъм отпред. Откъде е като ни има рошово куче, не знам. Кажи рошово куче. И този цвят. Мазафака, защо толкова много маже това? Не се обажда сега. Мастер-клас. В момента сте на мастер-клас с Боби. Има що чак сега. Не ми много тук не стане, че мастер май много. Не дай така прави да. Как? Отпусни се. Как? Да се смееш постоянно като тиква. Тиквите не се смеят. Ти си тогава с някаква смееш. Усещам ли, че на двете очи трябва да имам грим? Имаш? Имам ли? Не, ще почнеш, като почнеш да слушаш. Аз сега не слушам. Ау! Помагат нещата. Добре ги ступам. Хубаво, е хубаво, това не е хубаво. Хубаво? Не мога да фиксирам от тази. Чакай, сега ще правим работа. Не, няма да правим. Стой. Така, как ще оправим нещата? Я да видим след тази работа. Има ли? Пак включат на всяка някакви работи. Не се оправиха, а се смесиха с другите и стана като бито куче. Вече ги блендваш. О, златисто. Добре, сега трябва да мисля на работа, какво да правим. Ма какво направи там? Не гледай, сега ще видиш. Така. Как ще го оправим това? Направим красиво. Не се надявай. С това. С коректора. Как да го оправя иначе? Обърни се към мен. Стана? Пускай тебе тъпи, бе. Само, че ще слагам с пръста и ще сложа тази работа. Тази работа тук. Това е, да речем. Момче, това искам. Тия сенките така затъркай пръста в тях. Няма да можеш вече да си вземеш. Така. Да си лючото. Има да. Я, да си лючото. Това е гола вода. Или бръкни в хайлайтера, там също може да го използваш. Оле малко. Дай сега да използваме тази четка пак. Какво ще правиш с нея? Ще слагам нещо много светло. Къде? На едно място. На едно място? Чакай сега ще видиш. Това светло ли? Това е по-светло под ръда, ето виж. Колко по-светло? Добре, ще я ползваме нея. Къде ще сложиш тази подра? Това подари ли? Да. А тя подари не ми трябва. Аз не знам какво искаш да правиш. Това подари ли се тук? Това се подари. Не ми трябва да подари. Пази окото. Тази страна е светлата. Бъди си насам. Чак такива неща ли знаеш? Ето не е важно да познам. Какво става? Аз ще кажа нещо. Тия хора как се издържат цветовете върху телото? Върху лицето. А тия цветове точно не стоят. Те се смачкват и се разбиват и се размазват и нищо не правят. Глупости, не е така. Как да не виждам? Сложих тези цвята и тук станаха като много омазано от всяка. Маймунът е новата любима дума. Не разбирам защо така строи, то причем, що винаги е там. Кажи ми сега какво да... Очна линия да ми сложиш. Край. Чисто нова е, сега съм си я купувала. Край. Прясна. Започваме. Искаш ли да приближим? Не. Така. Не се Боже, гледай. Не се гледай. сега се видях. Много от вас искаха да видят как си слагам тежна очна линия. Ау, не. И преди... Може да не ми цапай бузата. Аз бузата нямам, обаче. И преди да снима видеото, Боби ще ви покаже набързо как става. Ела сега да видиш какво става. Ама така към хората да виждат. Ама те виждат.
Аз толкова ще правя. Добре, айде. Затвори го. Не мога, аз много търпеля. Защо ми се смееш? Защото това е супер трудно. Как го правят хората? В смисъл аз от 10 от... Къде 10? 2 от 30, ако направя както трябва, трябва да почерпя. Това беше голяма грешка. Ще пия една вода. Предлагам да приключим, защото стана ужасна работа. Готова си, май. Чет. Ползваме False Slash Epic. Не Epic, нещо си. Абе, спирала на Max Factor. Б. Цезаре. Моля те, не ми ходи очите, тази ще боли. Но то е много трудно, гледай горе. Не, гледа се надолу. Какво гледаш надолу? Да мога да ти мажа повече под окото ли? Много внимавай. Тъби не е така. Добре, дай да стига да мъде, няма да ти скарам окото. Искаш сама да се сложиш? Не. Гледай нагоре тогава. По-лесно ми. Добре, върни се към мен, не бягай. Нагоре. Не, затваряй. Всеки път да затваряш. Страх. Може ли да затворя окото ти да работиш? Да. Трябва? Но ти пак трепелиш цялата като... така много мажа. Миле. Само другото, чакай са, да ще стане. Как трябва да си криви ръката, за да стане това? Не, пак така. Просто с лявата. О, не! Ще ми извадиш окото наистина. Няма Ще го да. извадиш. Затвори го! Като го затворя, как ще го извада? Като бръкнеш в него. Виж, продължавам. Какви екстремни. Ами това... Да ми мазаш под окото. Ама защото странно си ги затваряш и си смееш и ги стискаш. Много ясно, че ти бръгна под окото. Ама ти си странно. Ти ми мазаш долния клепач, да ми Защото ти можем да стижат така. Отпусни се малко. Искаш ли аз да стана толкова близо с това нещо, да ти кажа, пусни се малко. Аз ти предложих ти да си го сложиш с лявата ръка, не отговаря. Стига толкова пъти да си останал без око. Прав си. Ама по-добре добра цена, като ти го изкараш, ще го милиш само едно око. Не, то Не, то ще изчерва по-хубаво. стига си гледал Карибски пирамиди. Стига ти толкова. Сложи ми руш сега. Кое беше? Това. Смут. Розово, мозово. Тупаме. Във водата ми. Не ми дадем малко да стане розова. Може. Знаеш къде са ми бузите? Е тук. Цялото лице. Цялото ти е буза. Не. Но така прецакахме другото нещо. Идеално си те сега другото. Бузе. С лявата ръка. Не отговаря. Диореца. Опа. Опа. Не си го намери в носа, бе. Трябва да проверим звънено. Той е чисто много. Не реши на хубаво. Как се отваря? Върти го като всички, че е била. Но то се върти на другата страна и така. Много колко не се постава. Направи някакси нещо. Не знам какво. Направи така. Но иска по-далеч от зъбите. Ако не искаш, ще да се черви се. Внезапно. Но ми е готово. Червиото изглежда добре отдалече. Да вече идеално. Мачо от близко не е. Еми... Толкус. Красива ли съм? Като за без пари? Да. Като за безпари съм красива. Да. Ох, следващия път трябва да си погледам малко клипчета. Но какво това с фондите, не с другите неща съм го докарал, като изключваме веждите, очите и... Очната линия. Тя всеки път така става точно. Трябва да потренираш тъпи. Това е завършения ми грим, това успя да направи Боби, без моя помощ. Бас добрия. Много добър, да. Задобря се от предния път. Предния път изглежда повече като бита. Ама не, то нищо. Така е модерно.
Така е модерно и... Да се бият. Не е модерно да се бият. Глупости. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала, да ми дадете палец нагоре и да ми оставите коментар, ако искате да виждате Боби по-често в моите видеа. Него му е много приятно. Те, ако искаш, ще се включиш, нали? Ето и Котана и тя идва да ни каже чао. Това беше всичко от нас за днес. Да им каже чао. Да ни каже на нас всичките. На тях и на нас. Чао на нас всичките. Чао от нас. Всичките. От нас, тримата. Ще се видим отново следващия път. Чао, чао! Как успяват да смесят, как успяват да сложат някакви прахообразни говна и после да ги пръв. Не мога се. Те пръчат и мажат всичко.